Приятели, това е мой компютър, детски занимателен компютър. Сега ще ви го представя. За той започва от Я. Я, В, Е, Р, Т, Ъ, У, И, О, П, А, С, Д, Ф. Не си спомням. Х и кратко К, Л, Ю, З, Р малък. Право преминало. Ж, Б, Н, М, Ч. И това е цялата азбука. Тук това е мишката, цъкат се копчетата и екрана. Ето. Здравей, да тръгваме. Тук са занимателните игри. Избери занимание. Избери занимание. Избери занимание. Избери занимание. Да. Има си мишка, тук са копчетата надолу, нагоре, занимателните игри. Отзаде тук това не действа, просто са го сложили. Тук тези се цъкат. Много е яко. Да. Тук пак са същите и се налага същото. Може да видите занимателните игри. Да. Какво да кажа? Това е. И еднako ефикасно.